като си говорим за международни неща, аз съм длъжна да ви информирам, че в Япония има избягал лъв, дами и господа. Къде избягал? Къде да, много драматично, да. Добре, че в Япония няма и не, не обичат да плуват. Ами ето, на нашия панел вече. Да, аз съм пристигнала. Повече от един избягал лъв има, но това е съвсем друга тема. Може ли да видим видеото, за да вкараме нещата в конкретика? Това, което вие наблюдавате, е зоологическа градина в Япония. Един избягал лъв. Сега, това всъщност е тренировка. Това е тренировка за екипа на зоологическата градина и за посетителите. Изценировка, нали така правилно дума. Какво ще се случи, ако избягаме? Ако има земетресение, защото точно в тази част на Япония, като цяло в Япония, знаете, че там има много земетресения, и ако животните започнат да бягат. Искам да ви кажа, че всичко това се случва пред скептичните погледи на истинските животни. Ето, завършва това обучение, като хората в костюмите. Очевидно всички разбрахме, че това са хора в костюми, а не истински избягани животни. Не умират, те са опоени. Опоени. Така че... Горките животни. И това се случва, да. Доста скептични. Искате ли по време на рекламата да направим една инсценировка? Как ще действа екипа в случай, че панелистът тръгне да бяга? Да, обожателки много си имат панелистите. Да, така е. Да. Най-вече мъжете. Да, най-вече и Юли. Да, ти не искаш да разбираш. Имаш, но не искаш да разбираш. И то обясним. Виждал съм, но няма. Да. Аз получавам изключително много съобщения, за да изпратя на хората профилът на Криси. Така че, Криси, нещата са сериозни, но аз сега се стоя в социалните мрежи и си разглеждам какво се случва. Днес имаме снимки по Бански, което ще зарадва някои хора. Видим първото ни виртуално потупване. Можете ли да познаете това кое? Това е Наско Сираков, няма да ви затруднявам. Само Левски! От профила на Криси. Той приятел на мълчание, но добър футболист. Господи мълчание, само Левски. Юли, адски си некоректен. Що? Да, това е снимка от профила на Илиана Раева и даваме виртуално потупване на Наско Сираков и неговата внучка Илиана, защото са изключително много сладки. Браво, Наско! Искате ли още едно виртуално потупване и снимки по Бански? Добре, имаме... Само ако ще е Криси. Ами, не е Криси. Между другото и Криси има снимки по Бански. Има време, имаш. Да. Така, това е... Много ми хареса, в български медии я наричат бившата кандидат българска снаха. Това е Никол Шерцингер. Да, която в събота празнува 41-и рожден ден. Сега е в Капри и е качила няколко снимки по Бански. Даже аз, ето, направо на тази ще отида, защото смятам, че... Да, приближавам. Само секунда. Приближавам. В отлична форма е. И в постът, който тя е написала, който е изключително емоционален. Благодаря за тялото, за което е работила толкова много, и споделя, че цял живот е имала, се е борила с килограмите, имала проблем с теглото. Аз не знаех, да, аз не знаех за това. Забелязвам аз. И продължава да се бори, но пък с времето се е научила... Според Иляна е прекалила с борбата. Да, изгубила се. Научила се да не се критикува толкова много, защото животът е прекалено кратък. Това е вдъхновяващият текст под нейният пост. На мен твой Ивански ми хареса повече. Така ли? Да. Мерси, Юли. Благодаря ти. Благодаря ти. Ама не е лошо. Не е лошо Николчето. Тялото вече не е наше. Вече не е наше. Интересно каква ще бъде следващата. Не, не е толкова. Не страда много. Не е наша. Като не е наша, не е толкова. И оная погрузнява и така за... Как беше Рускинята Шарапова? Погрузня за един ден. Откакто остави Гришо и да се остави, къде той може. Така. Аз не се съмнявам в неговият избор, че и следващата дама, която така ще можем да наричаме кандидат българска снаха, ще бъде подобаваща. Така че нямам проблеми. Ей, и друго какво се случи. Значи, върли фенове на кралското семейство алармираха, че Меган Маркъл е обновила годежният си пръстен. Сменила е, ето вижте сега, сменила от обковът с по-тънък. Може би иска така повече да се виждат тези деликатни малки диамантчета, да изглеждат по-големи. Може би това е нови различни. Да, и според мен различни. Любител на бижутата, но
носи да. Много бижута често, така че то може да е сменил пръст. Единият пръст хич не беше деликатен диамантчето. А нейната, а Кейт Мидълтън ще има ли четвърто дете? Мисля, че това са жълти клюки. Не знам, клюки. Говори се. Но нещо много готино, което оставям за финал. Знаете, тук често пъти съм ви разказвала за бизнесите на Риана, която сега вече е модната и марка, има дебели манекени. Има дебели манекени. Да. И всички са много. Браво! Да. Много добър пример. Нека да има. Преди малко казахме как човек трябва да се харесва такъв, какъвто е. Нека така да чакаме ли отреден.